Когато ще го родите 10 сили, пренеш, ще качам, ти помогаш мисионе, помогаш да тюра, веда, че има тия пресекур, видиш ли да тюжи, та ще мърпи, ще тюра. Мога ми дяко не ходя да там, защото че не кеми. И от тези мисион, ще тюра да тюр, но там никаш няма не да ти ходя да там, та чува на обяд, та ти ще ми мисля.